И здравейте хора! А, Искам да ви кажа една много важна новина. Имам премиум акаунт на Minecraft. Да, ето виждате в момента с моя. Както виждате има... Сигурно ми виждате ника. Също така сега ще напиша на нещо. Ето, аз с премиум съм. Трейднах си Steam акаунта, понеже беше много бъгнат и трейд офертите не работеха и нищо не работеше. И също така ми го бяха хакнали, в смисъл... Някой много яко ми разваля клипчето. Да, бяха го хакнали, не знам. Сигурно през почтата са ми го скамнали, защото нали знаете, че акаунтите имат защита. Но ако аз не си бях пуснал Steam Guard да ми работи и затова нали пращат на имейл такива кодове, където трябва да се въведат и някой ми е скамнал, беше скамнал акаунта. Играя CS, всякакви такива пусоти, направя пълни бузи с акаунта ми в CS. Играя с хакове. Също така, да, все едно, и просто на един човек от Bombcraft, той понеже не може да се играе Minecraft, не иска да играе, нали, и си, как да го кажа, в смисъл, трейна си Minecraft аккаунта за моя Steam, в моя Steam имаше Payday 2, която не игра, защото е тъпа. И не я взех за 3 евро, в смисъл тя в момента е 20, но я взех за 3, което е доста яко. И една Fallout 3, която също я взех за 2 евро на намаление. Така че мисля, че е съвсем на оферта просто да си трейдна акаунта. Вчера нали направихме всичко. Още скина не съм го сменил, но съвсем на стрима вече ще сменя. Да, имам премиум. Така че вече не... в смисъл... си е мой акаунта, не игра от напръвчет ми акаунта, което е доста яко. И да, какво да го кажа. Очаквайте да има клипчета в сървъри като Hypixel, където съм в момента между другото. И просто се обикалям. Да. Това още не е. Само да кажа, сега ще стримвам от 1 часа в twitch.tv/Ключи от 1 до 5. Да. Това беше от мен. Надявам се да ви хареса клипа. И до скоро!